Да. Добре, айде. Аз съм добре, ти? Аз съм добре. Кажи ми сега за кое искаше да говорим. Нали знаете нашата връзка с Рали? Да? Аз доста много я обичам и мисля да направя голяма стъпка да й продължа брака, но много ме е срам. Това е много хубаво, ама не трябва да те е срам. Ти можеш с нещо да ми помогнеш? Имам някаква идея, ще го измисля, но ти трябва да ходиш да се оправя, защото нямаме много време и ще закъснееш. Добре, благодаря много. Айде, Чао. Добре. Това момиче толкова много го обичам. Дали ще ми стигне времето? Как да й предложа брак? Къде? Просто не знам. Отивам да се оправя пък, ако стигне времето, стигне. Ало? Добре, качвай се. Какво става? брат? Бе, пак ли тая, бе? Ти нормален ли си? Обичам си, бе, брат. Какво обичаш? Айде престани вече. Не разбираш, че само те разиграва. Не мога да остава. Майко. Брат, закъснявам. Къде закъсняваш, бе? Това е нещо... Какво е това? Боже, той е нормален ли? Това няма как да стане. Ало? Нищо, сега се прибирам от магазина. Ти? Добре, хайде, аз така ли иначе нямам планове. Ще се оправя и ще се чакаме пред детската. Добре, айде, чакаме се. Айде, чао. Аре бе, какво направи това момиче? Бави се! Къде? Рали! Какво става? Нищо, при тебе. Къде отиваме? Много се забави. Извинявай, просто да се оправя. Искаш да се някъде да капнем, не знам. Ако искаш, ти как си иначе, как си да ми била при тебе? Гордо, не знам. Няма там. Супер. Какво направиха тези двете, бе, брат? Бързо, трябва да спасим Рали от влакоха я! Какво? Дай да съобщим полицията! Едни мъже с една кола я Бас, ти закъснях, бе!